Здравейте всички, тук е Terraformer и днес ще ви покажа как да си направите готина Minecraft снимка с Photoscape. Значи първо избирате една ваша снимка и си я сваляте от интернет. Примерно, да кажем, някоя малко по-готина. Ето, тази е хубава. Хоп, готово. Сега отваряте си Photoscape и вътре драгвате тази снимка, която сте си свалили. Така, значи сега отивате на обект и на T. И пишете, примерно, текста на вашето име. Давате му ОК. О, забравих да избера шрифт. Примерно този. Не. Не. Ето този е хубав. Сега го смалявате така. И вижте какво се получи. Ето тук, разбира се, може да го завъртвате. Тада, после му давате slave photo плюс обект. Запиши като и си го записвате там, където на вас ви харесва. Тук му давате качество, аз разбира се ще му давам високо. И сега ето я и новата снимка. Благодаря ви за вниманието, довиждане.